продължава, уважаеми зрители. Аз започнах разговора тук при мен в студиото. Ще си говорим за няколко знакови личности от криминогенната картина в България. Ще направим и, предполагам, известна ретроспекция, които се завръщат тук последните месеци и се предават на правосъдието. Обявиха за национално издирване, добавям още теми, Стоян Мавродиев. Три знакови личности се предадоха на правосъдието, сред тях Румен Гайтански, прощавайте вълка, Евелин Банев, Брендо и Камен Бълбозанов, Куката. За всичко това ще си говорим с моите колеги, журналисти, Захари Белчев от Телеграф и Кирил Борисов от 24 часа. Господа, здравейте и добре дошли. Здравейте, добре. Има ли връзка в това голямо завръщане? И го казвам голямо, защото тук ще говорим за няколко знакови лица, не просто за един човек. Е, той Брендо так, май, повлече как първо. Така. И оттам започнаха да се връщат, но... Намирате ли нещо общо? По-скоро е някакво съвпадение, според мен. Време на завръщане и предаване на властта. Така е ми изнася. В смисъл, да кажем за Брендо, пак мисля, че с тебе бяхме, когато беше завръщането му, коментирахме. Там най-вероятно става въпрос за сигурността му. Е предпочел, нали, да влезе за трешетките, отколкото да му се случи нещо навън. Сега Камен Куката на фона на Вълка и Мавродиев е съвсем друго ниво играч. Нали, така че там каква да е връзката? Човека има да си долежава дали има една година от 4 годишна присъда и е решил, че по-добре да ги излежи, отколкото да има проблеми да го издирват. Така че сега по отношение тук на Вълка и Мавродия все още не се е завърнал. Не знаем, може да и той да реши все пак да си дойде доброволно, но ситуацията с Вълка е, че просто е преценил, че ще играе по-твърдо. Това е сериозен бизнесмен, който така поне по думи на адвоката му е казал, аз не съм мишка, че да се крия. И в тази връзка просто е преценил, че ще докаже, че няма някаква вина и затова по-добре да е тук на място. Едва ли условията и в ареста, в който е в момента, са толкова зле за него. Предполагаме, са го сложили в от онези кили, които има оплаквания. Кирил? Едва ли не хората става с впечатление, че е много хубаво да се лежи в затвора или в ареста. В случая няколкото завръщания на знакови лица са коренно различни. Камен Бълбозанов в Куката, те го издирваха наистина няколко месеца. Той има 4 годишна присъда, обаче той излежа 4 години в арест. Почти 4 години. В последните месеци, както го издирваха, така обжалваше едно постановление на прокуратурата, с което отказваха да му признаят няколко месеца, които е лежал в ареста през 90-те години, за да стана точно 4 и да не влезе. И не стана. Не го одобри съда. И човек се е предал, защото още няколко месеца му става. Той е лежал 4 години. За нова година ще излезе някъде. Да, той е лежал 4 години, още няколко месеца. По-добре да е така, отколкото да се крие известно време или пък цял живот. Не се заслужава. Румен Гайтански Вълка, той няма влязла в сила присъда. Той е само обвиняем, няма да влезе в затвора, не го чака затвор. И предполагам, че се е предал, защото е сметнал, или така са го убедили адвокатите му, че няма да остане много дълго задържан под стража. Минаха времената, когато хората лежаха по 2-3 години без присъда. Ще я кажем повече от 6 месеца, но ти стигна и по-далеч. Да, има хора, които лежаха повече от 3-4 години. Така е, да. Най-голямата загадка е за завръщането на Евелин Банев Брендо, защото той не е както Куката няколко месеца да долежи и да го освободят. Той има сериозна присъда тук от 6 години, още 20 години от Италия, която евентуално ще му присъединят към тази и ще ги излежи тук. 20 години са много време и там е голямата загадка. За Камен Куката и за Румен Гайтански не е чак толкова интересно. И като обобщение от ваша страна не виждате някаква обща линия, по която изведнъж се завръщат точно тези знакови личности в България, за да се предадат? Общата линия е, че така им е по-изгодно. По едни или други причини, някакви тяхни си, които ние само може да гадаем какви са и мотивите, но те са си преценили, че
този техен ход е по-добре за тях, защото едва ли е в увереността в българското правосъдие и някакви такива неща. Логично е просто да са сметнали, че това им е от полза към момента да са тук. Включително и Брендо, който действително има доста повече годинки, но ще видим и там как се развият нещата. Още повече става въпрос за различен профил на хората. Камен Бълбозанов в куката, Плевен. Между другото, с герой от Халкидики, Кирчо Руския, бяха в една организирана престъпна група и бяха подсъдими заедно. Да, те са бандата на чуковете там, 19 човека. Бандата на чуковете, точно така, за разпространение на наркотици и така нататък. Докато Румен Гайтайско Вълка, никой не е имал проблеми с правосъдието до този момент. И там по-скоро има политика, а при куката става въпрос за чисто криминални случаи и влязла в сила присъда. А при Брендо, вероятно, някакви международни фактори, за които всички се питаме и гадаем. Защо активно задаваме този въпрос и вчера влязохме в дискусия с екипа? Обикновено така, различни наблюдатели правят връзка между някаква политическа нестабилност и раздвижване на терена, пък където се случват разни неправомерни деяния, извършват се някакви престъпления, завръщат се някакви личности, част от така, този живот криминогенен. И правите ли връзка в тази посока или по-скоро не? В някакъв случай да. Примерно завръщането на Васил Бошков със сигурност има връзка с разместването на пластовете горе във властта и в прокуратурата. Предаването на Румен Гайтански също е политика. Сигурно има и други случаи, за които сега не може да се... За Румен Гайтански за тези 150 милиона, доколкото знам аз, от 2019 май се водят някакво разследване. Въпроси, те винаги имат... Това разследване на трупчета ли е било, трупчета, сега се активиране? Това са класически разследвания, които ги държат на трупчета. И в един момент, когато потребва, просто трупчетата се махат и се задейства механизма за... така да го кажем, за натиск или за уреждане на сметки, защото знаем така нещата поне в годините назад във времето, когато има, както и ти каза, политическа нестабилност, се раздвижи и криминалния контингент, защото те не е тайна така, че нещата са в някаква степен свързани, като се започна от купуването на гласове по време на изборите и разни други средства за въздействие. И съответно определени фигури в момента, които воюват на други нива, задействат хората, които по някакъв начин в бизнеса са облагодетелствали или по друга схема и сега ги притискат с повдигането на обвинения. Това се е случило назад във времето и много, много често. Кирил, какво мислиш ти? Тогава е отпуснат кредита, 2019 година. Освоен е, в кавичка, нали, освоен, по предназначение, до 2021 година. 2021 година е подаден сигнал от новото ръководство на Българската банка за развитие, защото парите не се връщат. Не се погасява кредит. Прокуратурата започва разследване. Първо го дават на ГДБОП, след това го дават на следовател с промените в закона за КПКОМПИ. Го прехвърлят на Комисията за противодействие на корупцията. Прекратявано е веднъж. Не са открили престъпление. Защото е много трудно да намериш връзката между няколко фирми. И преди 2-3 месеца отново го започват да работят активно по него и когато стана конфликта в Движението за права и свободи между двете крила, видяхме акция. Видяхме скъпи автомобили, които винаги са се били там. И това остава сред хората едно впечатление, че не случайно сега. Това можеше да се случи 2021-2022 година. Финални думи. Захари? Да очакваме още един човек да...
А, това е интересно. Да се завърне. Да се завърне. Кой? Еми, този, който сега го издирват. Мавродиев. Да, Мавродиев все още на национално ниво. Предполагам, че до края на деня ще го пуснат и на общо европейско, защото поне официална информация е в Гърция. Едва ли оттам има много... Той е все пак и така, човек е финансист, нали? Няма да... Не вярвам да хване... Освен ако не му осигурят някой самолет към Дубай или с някаква лодка да замине за Турция, предполагам, че въпрос на стратегия от страна на адвокатите му, които със сигурност вече действат по въпроса, и най-вероятно за мен, аз така поне моята прогноза е, че ще очакваме и неговото завръщане. Според теб? То ще е толкова, Захари прав, то ще е толкова и интересно, колкото е това на брендовете, между другото са и свързани в далечното минало. Мавродиев беше свидетел по делото срещу брендо у нас. И това е човек, който е най-интересен в казуса, защото той е бил директор на банката и той е разписал да отпусне тези пари. Няма как да не е знал, че обезпечението е фалшиво. И не е случайен човек, бивш депутат, шеф на Комисията за финансов надзор, директор на Държавната банка за развитие. И ако наистина се предаде и реши да говори по казуса в разпита си или пък пред медиите или в съдебна зала, ако го задържат, ще е много интересно, защото той е човек, който знае най-много. И едва ли само тези тримата обвиняеми към момента са замесени в този крупен случай, за който се знае от 2019-2020 година. Тоест, може да каже и за някои други кредити. Може да каже за някои други кредити. Ако реши да проговори, защото очаквахме и Бошков, като се завърне, че ще говори, пък човека нищо. Има ли разлика между двамата, като... Може да проговори, но може и да си спести информацията, която знае. По-вероятно ще я спести, според мен. Добре, те първо ще видим. Благодаря ви за този разговор и за финалната прогноза, която направихте двамата. Ще ви очаквам пак